виждате. Това е Chess Survival. Изтегли го за PE версията. И сега да започнем. Да я прочетем какво ни трябва. Thank you for the... Ако който разбира английски, да спира, да чете. А тези, които не разбират, това пише в момента. Благодаря за изтеглянето на моя мап. Направен от El Creeper 102. Това е Twitter. The object is the description. Да. Нещата, които са в description-ите в Minecraft Pocket Edition University. Тип Watch out the night. Погледни навън през нощта. И тук имаме дадени глава и огромно дърво, което не ми харесва. И като за начало, който има представа какво трябва да се направи в този survival, аз не знам. Както гледам, са ни дадени сидове и такива неща. И каква е целта на този мап? И сега да хубаво направим. Както виждаме, ще съберем тези кабелстън генератор. Ще е нужно ли? Не знам. Мисля тук да се направи къщата на дървото. Каквото да бъде. Надявам се звука да е добър. И колко събрахме? 6 дърва. Също ще се съди някой друго дървце. Тук, например, ще бъде едно. Да вземам тези тикви. Си направя по-късно ферма за тях. Имам версия на Skyblock, но може на нея да снимам по-късно. Защото сега започнах Chess Survival, защото никога не съм играл това нещо. Ми сега ще ми бъде много интересно какво може да предложи този Chess Survival. Да направим така. 4. Ето така. Толкова събрахме 6 дърва. Да го обработим. Както виждаме, мога да направя някаква къщичка тук. Нещо по-нататък. И както гледате, това е новия ми скин. Надявам се да ви харесва. Наличието на Minecraft Pocket Edition е много лесно да изтеглиш скин и да го присъдиш на своя Minecraft, и това е много приятно за тази версия. Освен това, ние играем на .11.0, която е сега билд 10, и може да направим някой survival. И аз съм направил survival, но рестартирах Minecraft и сега в момента не мога да снимам на него, защото света си изтрим. Но ще продължавам да снимам на други игри. Може да направя клип като за интро на друга Android игра. Какво е това? Спаунер на скелет. Бего. Ще направя малко дърва. Нещо ми се чепа. Умри, бе, мършо. Чакай да сложа нещо на него.
дай. Оф. Това е много масно, бе. О, фак. Майната му. И си затри всичкото дърво. Сега умирате. Еми хора, виждате, че тук фейлнах на този world. Това е нещо като трол мап. И не знам, направено и да ме троли. Оф. Добре. Умирайте, падайте в лавата, бе, ей. Абе, то... Майната ти, бегай, падай в лавата. Падни, бе, умри. Фак, спайдери. Оф. Хора, ще спра този клип, защото вече ме убиха над 4 пъти и като ще започна да снимам друг клип.